Добро утро, прекрасни хора! Днес ще ти разкажа за един много интересен феномен, който наблюдавам много пъти на семинарите, които правим, с хората, които се срещам. Хора, които, откривайки добрия път за себе си, откривайки онова, което истински променя живота им, онова, което трансформира вътрешния им свят и съответно започва да променя външния свят, започват да искат да предадат всичко това и на другите хора. Тоест, започват да искат да помагат или да направят добро. И често пъти те не получават така отклика, който са очаквали, и по-скоро остават огорчени, по-скоро остават с убеждението, че така, когато правиш добро, това не е нещо хубаво, че когато се опитваш да дадеш нещо на някого, той като че ли е абсолютно неблагодарен и не ти връща енергията, която си очаквал. Има няколко много ключови момента в това. Не е лошо да бъдеш добър. За съжаление, от горчилката, която човек изживява в една такава ситуация, той започва да остава с впечатлението, че прекалено добрите хора винаги много страдат, че никога едно добро не остава ненаказано. Сигурно си чувал тази сентенция. Всяко направено добро не остава ненаказано. И наистина в главата започва да се случват едни връзки, които са изключително неправилни. Всъщност проблема не е в това да бъдеш добър и да искаш да помагаш на хората. Проблема е в непознаването на законите, които движат Вселената. На енергиите, които ние подаваме и приемаме, или по-точно енергията, която си разменяме. Защо решаваме? Аз съм го правила също много пъти. Защо решаваме, че някой друг има нужда ние да му помагаме и да му променяме живота? Защо решаваме вместо някой друг, че той трябва да направи определени неща така, че да оздравее, или така, че да оздрави живота си, или така, че да оздрави връзката си с любимия човек, или така, че въобще живота му да се промени към добро? Може би този човек още не е готов за тази стъпка. Може би този човек трябва да мине по трудния път, може би така, както ти си минал по трудния път, за да открие своята собствена истина. Когато тръгваме да се хвърляме, да помагаме, обаче това е една помощ, за която никой не ни е помолил. Много е важно да направим това разграничение, защото аз тук не искам да ти кажа да не бъдеш добър и да не помагаш. Тук искам да ти кажа, че е много важно човек да се научи да разграничава, когато се хвърли да помага на човек, който не е поискал неговото добро, така да го наречем, това си е чиста агресия към този човек. Когато ти тръгваш да променяш някой друг, това е чиста агресия към този някой друг. И много често за това такива хора, усещайки се агресирани, те отблъскват абсолютно така съзнателно и подсъзнателно, отблъскват директно желанието за помощ. Много пъти ти се е случвало, нали? И най-често го правиш с най-близките ти хора, защото това са хората, за които най-много те е грижа, защото това са хората, от които най-много искаш да бъдат щастливи. Да, обаче, нямаш правото да вземеш решението вместо някой друг, дали да бъдеш щастлив или не. Всеки човек има правото да следва своя път. Всеки човек има правото да преминава през своя експириенс, през своите уроци, които да научи. А ние като че ли искаме да хванем тези хора, да ги повдигнем и да ги пренесем през реката, само защото те да не се намокрят. Да, обаче, когато не си се намокрил, ти няма как да научиш урока. Когато аз тръгнах по пътя на всичките тези неща, за които си говорим с теб вече доста време, искам да ти кажа, че толкова много бях впечатлена от начина, по който всички тези неща работеха в моя живот. Толкова много започнах да усещам как започна да се променя здравословното ми състояние, вътрешния ми мир, външния ми свят, взаимоотношенията в работната ми среда, взаимоотношенията с човека до мен. Толкова много работеха тези неща, че аз исках буквално да отида в центъра на града, да взема един голям рупор. Нали знаеш какво е рупор? Това е един мегафон, на който гласа многократно се усилва.
Исках да застана в центъра на града и да крещя на всички хора. Ей, хора! Аз знам решението, знам какво е това, което може да ви помогне. И дълго време го правих. Не точно по този начин, не в центъра на града с голям мегафон, но имах един период в живота си, в който карах всички хора около мен, дърпа ги, бута ги, разтриса ги, само и само за да ги провокирам да направят някаква промяна в живота си, защото ги виждах как страдат. А когато става въпрос за близки хора и когато видиш близките хора как страдат, това е едно от най-тежките неща. А още по-тежко е да знаеш решението, да знаеш пътя. Тогава обаче осъзнах, че тези хора нямат нужда от моята помощ до момента, в който те не я поискат. Усещаш ли разликата? Когато човек поиска помощ, той вече е осъзнал, той вече е стигнал до някакво стъпало в неговото лично развитие, в което той самия търси промяната. До момента, в който ти натискаш човека, той не търси промяната, ти го провокираш да я направи. И много често такива моменти не дават особен резултат. Много често ти изразходваш огромна енергия, а виждаш как човека си остава почти на същото място или в най-добрия случай, нещо, което на мен ми се е случвало хиляди пъти, помагаш на човека, той оздравява в онзи аспект, в който има нужда да оздравее, включително и физически. И аз лично съм виждала в моята практика наистина хиляди хора, които съм излекувала и които след това минават 5 месеца, половин година, една година, започват да си връщат старите неща. Защото промяната, лечението винаги минава през пътя вътрешния, през вътрешния процес, през пътя, в който да се обърнеш навътре към себе си. Ако обаче ти не си готов за тази промяна, ако ти не я търсиш тази промяна, ти няма да се възползваш от това, което някой ти казва. Да, всички ние, които се опитваме да помагаме на близките си хора, ние знаем вече прекия път. Можем да спестим на човека страшно много усилия, блъскане на глава, болка, рани, падания, охулзвания, буквално влизане в блатото и копаене. И точно за това сме толкова ентусиазирани да помагаме. Само че другият човек, той не иска да бъде спасен. Разбираш ли каква е разликата? Онова, което е важно да правиш, е да спасяваш себе си, да променяш себе си, да се грижиш за твой вътрешен свят и с личния си пример да показваш на хората около теб, на тези, които, за които толкова много те е грижа, да им показваш, че има път, че това е възможно да се случи, защото то се случва на теб. Да им кажеш какви са начините, по които ти си помогнал на себе си, разбира се, но не ги натискай, не ги бутай. Всеки има свое собствено темпо. Всеки преминава през живота и трудностите със свой собствен ритъм. Може би онова, през което ти си преминал за половин година, някой друг има нужда от 20 години, за да мине по същия този път, за да научи същите тези уроци. Така че бутането на някой да се променя, тогава когато той не е потърсил помощта, означава, че той не е готов и означава, че ние по-скоро този човек го агресираме в желанието си да помогнем. Дали в контекста на всичко, за което си говорим в момента, непоисканото добро, дали всъщност е добро? Дали всъщност ти не попречваш на този човек да открие собствените си уроци, да премине по своя собствен път, да се получи от своята лична болка, да се научи от своя опит, така както той ще го преживее? Дали понякога човек не е нужен да стигне някакво относително дъно и чак тогава той самия да има волята да се спаси, да има волята да направи нещо добро за себе си? Но това, което е важно да запомниш, не можеш да помогнеш на нито един човек, ако той самия не е пожелал промяна, ако той самия не е пожелал помощта. Но най-добрият начин да го правиш е чрез себе си, чрез опита, чрез промяната, която се случва с теб. Защото
ти се промениш. Аз знам, че е така и знам, че много често това ти го казват и външни хора. Със сигурност ти усещаш тази промяна, но ти живееш със себе си 24/7, ти си непрекъснато в твоята компания и може би ти е малко по-трудно понякога да ловиш тези финни стъпки напред и нагоре, които правиш. Но със сигурност го осъзнаваш през очите на хората около теб, които ти казват, че си различен, че по различен начин изучваш, че им действаш все по-добре, че им е приятно да бъдат в твоята компания. Ето това е личният пример. И когато човек види в теб тази огромна промяна, той сам ще дойде и ще попита. Той сам ще дойде и ще потърси помощта ти. Той сам ще поиска съвета ти. Той сам ще потърси инструментите, с които ти си помогнал, за да направиш тази промяна за теб. И тогава отдай цялата си енергия, за да помогнеш с каквото можеш на този човек. Помогни му, дай му рамо, дай му подкрепа, дай му вдъхновение за живот, дай му всичко това, през което ти си преминал, дай му прекия път. Но когато той е готов за това, а той е готов за това, само когато поиска помощта ти. Много е хлъзгава тази тема, нали? Много е фин баланса, който трябва да открием, защото аз тук не ти казвам да не правиш добрини, но ти казвам да не ги натрапваш на хората. Например, аз никога няма да ме видиш да отида и да пиша на стената на някой друг човек, примерно в социалните мрежи, за да му обясня, че той прави нещо по неправилен според мен начин и аз да му покажа верния път. Това, което правя аз, е, че имам едно пространство в различните социални мрежи, в което аз да споделям нещата, които искам да разкажа, да показвам онова, до което аз съм стигнала до момента. Но хората, избирайки да дойдат на тези страници, те правят точно тази своя крачка, от която има нужда. Те показват, че искат да бъдат, да получат някаква лека подкрепа и помощ отвън. Дори само да те провокирам да си зададеш правилните въпроси. Това е абсолютно достатъчно. Всеки човек има свой личен път и не е нужно някой да се намесва, да решава проблемите на някой друг, да се опитва да поема проблемите на някой друг върху себе си. Много често го правиш, нали? Хващал си се в тази роля, в която искаш буквално да вземеш проблемите на някой и да ги изсипеш върху себе си, да се нагърбиш ти с тях, да опиташ ти да ги решиш. И винаги си стигал до там, че или си получавал неблагодарност от отсрещната страна, или човека по никакъв начин не се е възползвал от тази помощ, която си му оказвал. И ти по-скоро чувстваш, започваш да правиш едни нелогични връзки в главата си, в невроните си, че винаги когато правиш добро, на теб ти се отвръща с не много добро. Но всъщност това не е така. Това винаги е знак, че може би си агресирал някого, за да се променя промяна, която той самия не е пожелал, промяна, която не е дошла от самия него като изконно желание да тръгне по различен път. Така че не спирай да правиш добри неща. Това е най-хубавото нещо, което можеш да правиш. Споделяйки опита, много често бихме могли да помогнем на търсещите, забележи, на търсещите. Наистина да си спестят много-много тъмни коридори, по които би трябвало иначе да преминат. И това е прекрасно. Защо е нужно всеки път да събаряш главата с стената с глава, при положение, че някой друг най-вероятно го е направил преди теб и ти просто можеш да се възползваш от пътя, по който е прокаран вече преди теб. Но това не означава, че трябва да караш другите да го правят на сила, да го правят тогава, когато не са готови. Колко пъти си искал да помогнеш на близък човек да бъде излекуван? Аз винаги в тези моменти, когато някой дойде и ме пита как да помогна, какво да подскажа, по какъв начин, какъв съвет да дам на мой близък човек, който е болен, който страда от определени неща. И винаги първото нещо, което питам е: а сигурен ли си, че този човек иска да му бъде помогнато? Понякога
хората имаме нужда от болестта, за да научим чрез нея големите уроци на живота. Понякога ние хората имаме нужда от силно катастрофалната връзка, от която да научим истински големите уроци в живота. Понякога имаме нужда силно да паднем и да се нараним, за да може наистина да научим и да запомним своите уроци. Няма да ми повярваш колко пъти съм виждала хора, които са излекувани буквално за отрицателно време, хора, които са спасени от операции и още драматични неща, които много малко след това, половин, една година, две след това, продължавайки да живеят по същия начин, те отново предпровокират същите неща в живота си, защото те не са направили дълбоката промяна вътре в себе си. А понякога големия старт на дълбоката промяна минава през някакъв голям душевен катарзис или катаклизъм, който изживява човек. Така че не винаги, когато си мислим, че помагаме на някой, ние му помагаме. Понякога ние го отделяме от пътя, от болката, през която той трябва да премине. Знам как звучи това, но е абсолютния факт. Понякога болката е онзи катарзис, който да преобърне човека и той да вземе решението истински да направи огромната промяна в себе си. Да правиш добро е най-хубавото нещо, но прави добро тогава, когато човека истински има нужда от него, тогава, когато човека го е поискал, тогава, когато човека те е потърсил, тогава, когато човека копне и е готов за тази промяна. Тогава ти ще направиш наистина най-доброто, до което си стигнал до момента. Ще му дадеш най-добрите пътища, най-преките практики и неща, които истински да му помогнат. Но до тогава помисли си, онова, което се опитваш да правиш, бутайки някой към промяната, е по-скоро агресия от твоя страна. Днес е вълшебен ден, защото аз реших така. Защото се събудих с желанието и намерението първо да облека себе си в щастие, усмивка и добро настроение и чак тогава да се впусна в деня си. Много често в контекста на тази тема, за която си говорим, виждам болни хора, които помагат на болни хора. Виждам хора в беда, които помагат на хора в беда. И това е прекрасно, когато човек е в беда, винаги трябва да му помогнем. Много искам да бъда разбрана коректно и правилно, но онова, което е важно да правиш, е да помагаш на теб. Ако искаш да помогнеш на много хора, помогни първо на теб. Много хора се впускат да спасяват другите, а те не са спасили самите себе си. Много хора искат не просто да спасяват другите, те искат да спасят света, а те не са спасили дори собствения си свят, собственото си сърце, своите собствени мисли и онова, в което пребивават. Така че, ако искаш да променяш света, ако искаш да помагаш на другите, помогни на себе си. Направи така, че твоя живот да заблести, че твоето тяло да заблести, че ти самия да заблестиш, че ти самия с примера си да правиш така, че истински хората, които имат нужда, да се обърнат към теб, когато имат нужда истински от твоята помощ. Облечи твоята усмивка, усмихни очите си, усмихни сърцето си и почувствай, че днешния ден е прекрасен, защото когато започнеш деня си с вдъхновение, много неща, от които да бъдеш вдъхновен, ще идват в живота ти, много хора с вдъхновение ще навестяват деня ти и така ще се получи, че хора, помагащи на себе си, ще се събират и ще обменят хубава енергия един с друг. Прави добро и на себе си, прави добро и на другите, тогава когато наистина почувстваш, че твоята помощ е нужна и желана. Сега ти пожелавам да изживееш този медено-меден ден с много медени мисли, с много медени емоции и с много медени очаквания за всичко медено, което предстои да се излее в теб.
меден и вълшебен да е денят ти. До скоро!